подлагам на гласуване параграфи 4, 5, 6 и 8, които са по вносител. Моля, режим на гласуване. И след това ще гласуваме 7. Гласуваме параграфи 4, 5, 6 и 8, които са по вносител. Прекратете гласуването. Гласували са 218 народни представители, всички за, няма против и въздържали се. С това предложенията са приети. Сега поставям на гласуване и параграф 7, който също е по вносител. Моля, режим на гласуване. Прекратете гласуването. Гласували са 214 народни представители, за 213, против 1. Въздържали се няма. С това предложението е прието. Господин Карадайъ. Благодаря ви, господин Председател. Уважаеми госпожи и господа народни представители, гласувах против, като цялата ни парламентарна група гласува за предложеното увеличение на пенсията, но аз гласувах против и ще се аргументирам защо. Направеното предложение за увеличение на пенсията е 467 лева. Но ние от Движението за права и свободи направихме предложение за 481 лева и 80 стотинки пенсия, което вие не подкрепихте, а такава възможност в този бюджет има. От тази гледна точка, господин Председател, аз гласувах против, за да е видно и да е ясно на цялата зала, че ние гласуваме за увеличението от 467 лева, което според нас не е достатъчно. Според възможностите на сегашния бюджет можеше да бъде 481 лева и 80 стотинки. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Карадайъ. Колеги, почивка до 1:30.